السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Последователи, които участваха в битката Бадър, днес пак ще започвам. Хазрат Язид бин Кайш. Хазрат Язид, отношението му племе смета Асад бин Хузайма, и Язид беше приятел на Бану Абдешамс. Някои казват името му Харбат, но това не е правилното му име. Баща на Язид Океш бин Риаб и кратко име Абу Халид беше. Хазрат Язид в Бадър, Охуд и Хандак и във всичките битки той участвал с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Хазрат Язид в битката Бадър и те племе един човек Амр бин Суфян беше убит от Хазрат Язид. Баща на Язид Хазрат Саид бин Рукеш, който със семейството си от Мека приселваха към Медина, които бяха в първите приселваните хора. Брат на Язид Хазрат Абдурахман бин Рукеш, който в битката Охуд участвал. Хазрат Язид, една сестра му Хазрат Амна бинт Рукеш, която в началото приела исляма в Мека, и тя също със семейството си присъла към Медина. Язид в битката Ямама в 12 хиджри стана мъченик. И за тази битка така разказват. И малко разказах преди битката Ямама в хилафът на Абу Бакр стана в 11 хиджри. Няколко истористи казват 12 хиджри. Тази битка срещу Мусайлима Казаб в мястото на Ямама воюваха Хазрат Абу Бакр. Хазрат Икрима бин Абу Джахал, правейки главата на него, го изпрати срещу Мусайлима, и за неговия помощ Хазрат Шурабил бин Хасана с него една войска изпрати. Хазрат Икрима преди да пристигне Шурабил и започна да воюва с Мусайлима, че то да побеждава, но той получи сражение. Когато Хазрат Шурабил получи тази новина, той стана по пътя. Хазрат Икрима пише това цялата случка на Абу Бакр. Абу Бакр
че да не се срещнеш в това положение. Не искам да гледам на теб и да върнеш тук така, че хората да нямат кураж. И вземайки своята куйса, да се воюваш с Ехле Уман и хората от Мека. И след това да отиваш в мястото Мот и да воюваш там. Хазрат Абу Бакр пише на Шарабил, че чакай Хазрат Халид бин Валид да пристигне до теб. Хазрат Абу Бакр изпрати на Халид срещу мусулман казаб и с него от мухаджирин ансар изпрати една голяма войска. Тази група глава на Хазрат Сабит бин Кайс от ансарите глава и Хазрат Абу Зефа беше глава на мухаджирин и Хазрат Зайд бин Хатаб. Хазрат Шурабил преди да пристигне с Халид и започна да воюва с мусулман казаб и имаше сражение. Хазрат Халид изпрати с Сурид повече хора да не някой нападне от гърба им. Хазрат Абу Бакр каза, аз не искам, че да използвам последователите от битката Бадър. Искам да ги съставя, че те със своите добри дела да се срещат с Бога и с техните беркат и Бог решава проблемите с техните молитви, а не че те да участват с. Но няколко последователи участваха, но Умар мислеше, че той използваше последователите от битката Бадър да воюват в битка. И мусулманите бяха 13 000 и мусулманите войска казват, че повече от 40 хора с мусулман казаб. Един човек, Нихару Реджал бин Уфва беше, който дойде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и той учи Курановите проблеми. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям го изпрати към хората на имама като учител, че той да казва, че мусулман казаб не е истинския пророк. Той отказа от ислям и каза, че аз слушах на пророка саллаллаху алейхи ва саллям това лъжливо свидетелство, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че мусулман е като мен, като пророк, когато хората отказват религията и в историята и сега също те така и лъжат и обявяват, така е тяхната работа. Мусулман племе Бану Ханифа и повече хората тези думи действаха на тях, защото той беше изпратен за възпитанието. Хората уважаваха на него, когато той каза тези неща и не действаше претендиране на мусулман за пророка, но хората слушаха на неговите думи и хората приеха неговото свидетелство и подчиняваха на мусулман. И казаха на него, че ти да пишеш писмо на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, ако той няма да приеме твоите думи, тогава ще помага. Това беше начин, за който беше тази битка. Когато мусулман каза, че Халид приближава и за тази битка, която разказват, Абу Бакр го изпрати на Халид. Така казват, Халид, когато знаеха, че той приближава, тогава мястото Укурба, той стана и повика на хората да помагат на него. Много хора дойдоха до него. Муджава бин Мурара по това време с една група излиза. Мусулманите хванаха на него и неговите приятели. Хазрат Халид убива на неговите приятели и Муджа го остави жив.
те излязоха за битка и племе Бану Ханифа, той беше една глава от тях и уважаваха на него и го хвана като пленник синът на Мулема Шрабил и каза на Бану Ханифа, че днес трябва да покажете куража си, когато глава беше хванал мусулманите. Той каза, че ако днес ще имате сражение, то мусулманите ще хванат вашите жени като слугиници. Затова пазете своето уважение и покажете, воювайте с цялата си сила и пазете своите жени. Започна битка и Хазрат Салим Мулмусан и Хазрат Абдулла бин Хафаз беше знаме от ансарите. Хазрат Сабит бин Кайс взе и от ръцете. Тук много беше силна война и мусулманите нямаха такава война преди това. В тази битка мусулманите назад отидоха и Бану Ханифа хората и напреднаха да освободят на Муджада, на което Хазрат Абу Бакр взе Хазрат Халид го прави пленник и до палатката на Халид отидоха там. Тогава жената на Халид беше в палатката. Те искат да убиват на жената на Халид. Тогава Муджа каза, че аз защитавам на нея и спираха и Муджа каза да нападнете на мъжете. Така те, унищожавайки на палатката, се върнаха. Така стана война пак силна и племената на Бану Ханифа нападнаха на мусулманите. Някога мусулманите победаваха, някога неверниците. Хазрат Салим, Хазрат Узайфа, Зайд бин Хаттаб и великите последователи станаха мъченици. Хазрат Халид, когато гледа това положение на мусулманите, казаха, че всичките племена се делят да гледат проблемите и да знаят, че откъде е нападен на мусулманите. И поправи линиите на и мусулманите казаха на един друг, че днес че няма да се върнем обратно, че срамуваме, че така става с нас. За мусулманите то беше много строг ден. Мусалма беше много строг на мястото си и беше център от неверниците. Хазрат Халид знаел, когато той чувствал, докато няма да убиват на мусулман, битката няма да свърши. Тогава Халид зализна и той каза, че воювате и каза, че чете стихове чел от памете, който дойде на полето, убиваха на него. Тогава мусулманите излязоха и след това на мусулман. Той не дойде на срещу за Халид. Той избяга и със своите приятели отиде в своята градина и затвори вратата на градината си и мусулманите хванаха на тази градина. Бара бин Малик каза, о мусулманите, че помогнете на мен аз да се кача на стената и да отида вътре. Той беше имаше много кураж. Мусулманите не е така. Бара каза и пак каза, че помогнете на мен, че аз да отида в тази градина. И мусулманите помогнаха на него, той да се качи на стената и той отиде в градината и отивайки той отвори вратата и мусулманите влязоха в градината. Там имаше много силна битка и ваши убива на мусулман. Ваше същия човек, който убил на Хазрат Хамза, който беше чича пророка саллаллаху алейхи ва саллям, ваши ансари двама заедно убиваха на мусулман. Ваши на своята копия изпрати към хвърли към и ансари нападна на него със сабията си. Те двама на едно време нападнаха на мусулман. След това ваши каза, че Бог знае, че кой убил на мусулман. Хазрат Абдулла бин Умар каза,
че един човек каза на висок клас, че мусулманите от един за ваши и повече хора казват, че ваши убил. Аз Халид след с муджа и взе тялото на мусулман, муджа на Халид, че срещу мусулманите онези хора и те бяха неопитни хора и побързаха всичките крепости. Те са пълни с силните войници. Правете договор с мен за мира. Ако повече ще воювате, Хазрат Халид прави мирно договори, че ще прощаваме на хората, няма да казваме, няма да ги вземе като пленници. Освен това, мусулманите ще вземат всичките неща. Муджа каза, той беше много умен. Аз ще отида към крепостта и се говорейки с тях ще ви кажа. Мусулман беше убит. Те нямаха сила да воюват, но той беше умен човек. Отиде в крепостта. Там нямаха жени и стари хора, освен нямаше там. Той дал бронирани ризи на жените, че ставайте на крепост, стената на крепостта и да четете стихове война. Той каза, че това условие за правих мир. Хората, които са в крепостта, те не искат, че освободите хората и вземете имущество. И те стоят на стената. Аз нямам сила. Аз нямам сила над тях. Халид гледа на крепостите, че те са пълни с хората. Хората носиха и заради него в тази битка мусулманите имаха вреда и войната беше много дълга. Мусулманите искаха, вземайки победа, да се върнат. Хазрат Халид прави договор за мир, че всичкото, че злато, сребро и животни и юни и половин хора ще вземат, 1/4 пленници ще вземат от мусулманите, мухаджирини и ансар от Медина, 36 и освен Медина 300 хора бяха мъченици. Бану Ханифа в полето на Акърба 700, в градината 700 и така и 7000 куфари бяха убити. Когато тази войска се върна в Медина, Хазрат Умар на своя син каза на Абдулла, че ти защо не стана мъченик преди Зайд? Зайд стана мъченик и ти жив. И защо ти не си скрил своето лице от мен? Хазрат Абдулла каза, че за Зайд се моли на Бога и той стана мъченик. И аз опитвах, че да дойде към мен, но аз не получих. В същата година от битката Ямама и много последователите бяха мъченици и Абу Бакр да заповед, че да пишат Коран Карим, така да запази на Коран. Това беше за битката Ямама и следващия последовател ще разказвам. Хазрат Абдулла бин Макрама. Абдулла бин Макрама беше неговото име, кратко име Абу Мухаммад. Отношението племе Бану Амр бин Лой. Абдулла Акбар би казваха на него, той при ислама в началото. Баща му Махрама бин Абдулуза и майка Банана бинте Сафан беше. Хазрат Абдулла бин Махрама, децата му, един син Масахик беше, който беше от жена му Зайнаб бинте Сурака. Хазрат Абдулла бин Махрама беше в началните мусулмани. Хазрат Абдулла бин Махрама два пъти преселил. Един път към Абша и втори към Медина. Ибн Исаак
за Абдулла бин Махрама каза, че той от тези последователи, които с Джафар към Хабша преселваха. Юнус бин Букайр, Салман бай каза от Ибн Исаак, че Абдулла бин Махрама към Хабша преселил. Абдулла бин Махрама, когато отиде в Медина, той на Кулсум Хирм остана при него и пророк саллаллаху Хазрат Абдулла бин Махрама парай събратия Фарва бин Ансари, Хазрат Абдулла бин Махрама в битката Бадр и участвал с всичките битки с пророка саллаллаху Абдулла бин Махрама, когато в битката Бадр участвал, тогава той беше 30 годишен. Аз Абу Бакр Сидик разияллаху анху, когато той стана мъченик в битката Имама, тогава той беше 41 годишен. Абдулла бин Махрама, че той толкова искаше да стане мъченик, той се молеше на Бога, че да не даде смърт на мен, че да получавам рани на всяка кътче на моето тяло. В битката има той стана ранен и той стана мъченик. Абдулла бин Махрама много се молеше. Когато беше млад, той спазваше молитвите с умърка в битката Имама. Аз от Абдулла бин Махрама и аз Абу Зайфа, неговия свободен пленник за Салим, ние трима бяхме. Ние излязохме с агнета си, пазиха на това имущество за войската. Деня, когато започна война, този ден аз пазих агнета. Когато се върнах, гледах на Абдулла бин Махрама, че той е ранен в полето на битката. Аз се отидох при него. Той каза, че Абдулла бин Умар, че дали постията отвориха, сега се стана вечер. Аз казах да, че дай малко вода на мен, че аз също да отваря постия. Той постеше в битката. Абдулла бин Умар каза, аз отидох да вземам вода. Когато се върна, той беше станал мъченик. Аз Амр бин Мабад и е следващия последовател, за когото ще разказвам. Аз Амр бин Мабад, негото име. Умейр бин Мабад също разказват. Баща му Мухаммад бин Азар беше. Аз Амр бин Мабад, отношението му от Ансар племе Ос и Бану Зубайр беше семейство. Аз Амр бин Мабад, битката Бадр, Охуд, Хандак и във всичките битки той участвал с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Аз Амр бин Мабад в битката Хунейн, той беше от тези 100 последователи, за които Бог ги пазил. Те, които станаха с пророка саллаллаху алейхи ва саллям, в една традиция пише, от Абдулла бин Амр каза, в битката Хунейн така положение беше нашето, че мусулманите две групи излязоха от полето и с пророка саллаллаху алейхи ва саллям станаха само 100 хора. В битката Хунейн пророк саллаллаху алейхи ва саллям с него и силните хора, които останаха там, хората казват, те бяха различни брой. Някои казват, тези последователи бяха 80 до 100 и някои казват 100 хора. Но много малък брой бяха. И след това ще разказвам Нуман бин Малик. Нуман бин Малик името му. Нуман бин Охр казват. Бухари името му. Ибн Кокал каза. Алама Бадуддин Ани, който беше ученик. Той пише тълкуване на Бухари.
че Ибн Кокъл името му беше Нуман бин Малик бин Салба бин Аслам. И Салба Аслам кратко име беше Кокъб. И Нуман от дядо си имаше име, затова Нуман бин Кокъл казаха на него. Нуман бин Малик. Той имаше беше Куц. А Нуман бин Малик, баща му Малик бин Салба и майка Амра бинте Зияд беше. И Муджаззар бин Зияд беше нейния брат. Нуман от племе Ансар, Хазрач клон Бану Ганам беше известен като племе Кокъл. Ибн Шам каза, че Нуман бин Малик беше известен като Нуман Кокъл. Ибн Шам каза, че племе Бану Зад беше. Кокъл защо беше в едно печени проповед каза, че в Медина, когато идваше някой пари, някой глава, че да го защитава, казваха, те отивай на планина, където искаш. Сега ти имаш мир, както искаш да живееш. И да се върнеш в такава положение, че ти си свободен. И да нямаш страх от никой. И онези хора, които защитаваха такива хора, те бяха известени с името Кавакила. Ибн Шам каза, той пише истия, че тези глави, когато дадоха защита, давайки на една стрелка на него, че вземайки тази стрелка, където искаш да отиваш. Нуман Салба бин Дад казаха неговото дядо като Кокъл, даваше, защитаваше. Глава на Хазрач Ганам бин Офал казаха на него Кокъл. Саад бин Убада също беше известен като име Кокъл. Бану Салим, Бану Ганам и Бану Ов бин Хазрач също бяха Кавакила. Глава на Бану Ов Убада бин Сабат беше. Нуман бин Малик в битката Бадр и Охуд участвал. И в битката Охуд той стана мъченик. Суван бин Умайя го прави мъченик. В друга традиция Нуман бин Малик, Абан бин Малик го прави мъченик. Нуман бин Малик, Муджаззар бин Зияд и Зубада бин Исас в битката Охуд. Те бяха програбени в един гроб. Нуман бин Малик с пророка саллаллаху алейхи ва саллям, когато излязоха за битката Охуд, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям взе свет от Абдулла бин Аби Сулейм, излязайки за битка, и каза на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че он му е пророк, кълня се в името на Бога, ще отида в рая. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че как? Нуман каза, затова аз свидетелствам, че няма никой друг Бог освен Аллах и ти си пророк на Бога. И аз няма да избягам от битката. Това пророк каза, ти истина казваш. И той стана мъченик в същия ден. Халид бин Абу Малик джади каза, че четох от книгата на своя баща, че Нуман бин Кокасари се моли на Бога, че о моя Бог, кълня се твоето име, че няма да има залез, че аз ще отида в рая куцейки. И той стана мъченик в същия ден. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, Бог прие неговата молитва, че защото гледах, че той, Бог каза на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, аз гледах на него, че той върви в рая, но то нямаше куцеше там. Той беше здрав. Аз Абу Хурайра каза, че аз отидох при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и пророк саллаллаху алейхи ва саллям беше в Хайбар и последователи победиха над Хайбар. Аз казах, о моя пророк саллаллаху алейхи ва саллям, дай част на мен. Саид бин Ас негов син каза, о пророка саллаллаху алейхи ва саллям, не дайте част на него. То Абу Хурайра каза, че той бил на Нуман бин Кокъл. Ибн Саид бин Ас каза, че той защо казва това на мен? Така,
Мизан планина, който в място Тяма и Асубра племо, една планина от Дос стана там, че той имаше агнета там и обвинява на мен, че аз убих на един мусулманин. След това той каза, на който взел уважение от моята ръце, и аз не получих унижение от неговото ръце. Суфиян каза, аз не знаех, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям дал част на него или не. Хазрат Джабър пише, че Нуман бин Кокъл отиде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и питал, че пророка, ако се спазва задължените молитви и се постия през Рамазана и които забранени ги изоставя, които са позволени да ги взема, и няма да върша повече това, ще влиза ли в рая? Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че да. Тогава той каза, че клянем се името на Бога, че няма да върша повече от това. Хазрат Джабър пише, че Нуман бин Кокъл отиде в джамия. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям посветваше в петичната молитва. Нуман каза, пророкът саллаллаху алейхи ва саллям каза, че 2 ракат да се молиш за това решава един проблем. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям произнесе петичния проповед и каза на Нуман, че накратко 2 ракат молитва да се молиш преди петичната молитва, защото сега проповед е започнал, затова 2 ракат да се молиш и накратко да се молиш. И каза, че някой да идва и имам е станал за хутбе проповед, той трябва да се моли 2 ракат и накратко трябва да се молиш. И след това ще разказвам за последовател Хазрат Хубайб бин Ади Ансари. Хазрат Хубайб бин Ади Ансар, племе Ос, семейство Бану Джаджба бин Оф беше отношението му. Хазрат Умер бин Абу Вакас, когато от Мека присели към Медина, тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям на него и на Хубайб бин Ади и между него и между Хубайб бин Ади ги прави събратия. Хубайб бин Ади в битката Бадр участвал и той в тази битка убива на Харис бин Амр. В битката Бадр той пазва имуществото на муджахидин. Хазрат Хубайб бин Ади в 4 хиджри в битката Раджи беше участвал. Хубайб бин Ади и Зейд бин Дасна неверниците ги правиха пленеси, взеха ги в Медина и ги продадоха в Мека. Халид бин Амир, неговите синове, купиха на Хубайб да вземат отмъщение на отво, който уби на баща им в битката Бадър. Худжай бин Аби Баб Тамими, той купи на Хубайб, който беше приятел на децата на Харис, и Укба купи от него, че да вземе отмъщението на баща си. Също казват, че Укба бин Харис на Хубайб купи от Бану Наджар. Също казват, че Абу Техаб, Икма бин Абу Джахал, Ахнас бин Джайр, Убайда бин Хаким, Абуя бин Абу Мутба, неговите синове и Сфарван бин Умайя заедно купиха на Хазрат Хубайб. Тези хора, техните бащи бяха в битката Бадър. Всичките, купувайки на Хазрат Хубайб, дадоха на Укба бин Харис, който го прави пленен в своята къща в Бухари. За случката Раджи така казват, че Хазрат Абу Хурайра разияллаху таала анху каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям изпрати 10 хора да знаят новина. И Асам бин Сабит Сари, кой беше дядо Умар бин Хатаб, че ти си глава на тази войска. Те отидоха, когато пристигнаха мястото Хада, който Усфан и Мака, някой каза на Бану Лахиян,
за тях. Те част на Хузайл племе, слушайки Бану Лайям 200 хора, всичките хора, които имаха стрелици бяха, те излязоха и гледайки на стъпките им отидоха след тях, че те гледаха на това място, пристигнаха там, където те ядоха фурми и където останаха тези 10 човека, които от Медина като храна те взеха за пътуването. Там седейки те ядоха фурми и хвърлиха там нещата. Те казваха, че те са фурмите от Ясраб. И гледайки стъпките след тях отидоха. Когато Асим и неговите приятели гледаха на тях, те отидоха на една малка планина. Те хора отидоха там и казаха на тях: излязайте долу и давайте на себе си на мен. Аз обещаваме на вас, че няма да убиваме на никой от вас. Аз съм Савет, който беше глава на тази група. Аз да ви дам себе си на вас. Ако ще дам на себе си на вас, тогава те трябва да изоставя религията си. Аз няма да изоставя своята религия. Той се моли: о моя Бог, давай изпрати нашата новина на своя пророк. Те хвърлиха, стрелиха на и убиха на 7 хора и 3, вярвайки на тяхно почтение, слязоха от планината, дойдоха долу. Хубайб Ансари, Ибн Дасена и един друг човек беше. Когато слязоха долу, неверниците ги хванеха с въже, отвориха от лъка си и така ги правиха планината. Те човек каза: това е първият начин, че вие отказахте от договора си. Аз няма да отида с вас. Аз и стана мъченик тук. Ако искате да убивате на мен. И те хваниха. Той не беше решен. Така те убиваха на него. И Хубайб и Ибн Дасана ги хваниха на двама. И в Мека ги продадоха. Това е след битката Бадър, тази случка. И Бану Харис бин Хариб бин Нофал бин Абд Мунаф купи на Хубайб. И Хубайб беше, който Харис бин Амр уби на него. Хубайб беше пленник на при тях. Ибн Шахаб каза, че Абдулла бин Ияз каза на мен, че Харисин, дъщеря на Харис каза, когато те правиха договор, че те убиват на него, който хваниха пленник на него, те решаваха, че ще прави мъченик на него. Тогава Хубайб в времето на пленник каза, че дайте нещо да на брадата си и вземайки това нож, дъщеря Харис каза, че аз не знаех, че моя един син отиде при Хубайб и Хубайб взе на него. Тя каза, аз гледах на Хубайб, че тисата седеше на неговата крака и нож той в ръцете има. И аз имах страх, гледах това. И Хубайб гледа, че аз имах страх. Тя каза, че имаш страх, че аз ще убивам на това дете. Аз няма да правя това. Дъщерята на Харис каза, че кланя се името на Бога, никога не гледа такъв пленник, който е по-добър от Хубайб. И след това каза, кланя се името на Бога, един ден гледах на него, че той имаше фурми в своите ръце, грозде. Той ядеше грозде и беше пленник. И в Мека нямаше такива плодове. Това от Бога беше храна за него, който Бог е дал на Хубайб. Когато тези хора взеха, излязоха от мястото на Харам да убиват на него, Хубайб каза на тях,
позволете на мен да се моля 2 ракат молитва, и те позволиха, и той се моли 2 ракат молитва и каза: ако нямаше да мислите, ако не мислех, че вие сте мислите, че аз съм в молитвата в такава положение, ще имам страх от смъртта, и аз щеше да се моля дълга молитва. Тогава той се молейки на своя Бог каза: о моя Бог, че те да бъдат убит един по един. Когато правиха мъченик на него, той също се моли: о моя Бог, че те трябва да бъдат убити един по един. Той чел тези стихове. Аз съм мусулманин и ще получавам смърт. Нямам страх, че на коя страна ще падна, и това нападане на мен е заради Бога. И ако той ще иска, че той ще даде бърка на всичките части на моето тяло. И Алама Хаджар Аскалани, който тълкува на Бухари, книгата Бухари, битката Раджи, пише, тълкувайки един хадис, че за Хубейб, когато стана мъченик, се моли: о моя Бог, че брои на тези враговете, на които са моите врагове, ги брои, че ти да вземат отмъщение от тях. В другата традиция така пише: и вземайки на всичките един по един, да убиваш на тях и да не остане някой от тях син жив. Синът на Харис Ухба, той се моли там и убиваха на Хубейб, и той стана мъченик. И в Бухари пише: за Хубейб Абу Сара го прави мъченик. И това беше Хубейб, който за всеки мусулманин, който се моли, който така правейки пленник, да стане мъченик. Бог Сабат прие молитвата му, и пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на своите последователи, преди както казах, че о моя Бог, дай новина на моята съобщава и на пророка саллаллаху алейхи ва саллям за Асам бин Сабит. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на последователите цялата случка, която стана с тях, как те имаха проблем. И когато неверниците казаха на че аз съм мъченик, те изпратиха към Асам, те вземете част от него тяло, той да Асам в битката Бадър, и убивал на големите глави. Изпратиха човек. Бог така прави, че там бяха печела и на неговото тяло, и хората от неверниците не дадоха вреда на неговото тяло и не взеха част от неговото тяло. Хазрат Хубейб, когато правиха мъченик на него или искаха да правят мъченик на него, той се моли: о моя Бог, аз нямам начин, че да изпратя, съобщавам да изпратя салам на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Изпрати моя салам на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Когато взеха на Хубейб да стане мъченик, пак се моли. Когато слуши тази молитва, че о Бог, те брои на тях и един по един убивай на всичките тях. Той нападна на земята, имаха и страх. Не мина една година, че освен този човек, който лежи на земята, всичките, които участваха в убиване на Хубейб, всичките бяха убити. Муавия бин Суфиян, аз бях там с баща си, когато моя баща слуша молитвата,
той взе на мен да падна на земята. Урва каза, че имаха там други хора. Друга традиция тук също има от невярниците, които бяха там. Абу Ихаб, Ахнас бин Шуайк, Убайда бин Хатм, Умайя бин Уқба бяха. Те също казват, че Джибраил отиде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и съобщи за тази случка на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на своите последователи, че този ден пророк саллаллаху алейхи ва саллям седеше и беше събрание и той каза, че ва алейкум ассалам я Хубайб, че о Хубайб, на теб благословията на Бога станат. И каза, че решите убиваха на него. Така Бог изпрати неговия салам, поздрав на пророка. Това е тълкуване на Бухари, където това пише. Хубайб ko стана мъченик, неверници неговото лице пратиха неговото лице на другия начин. Но тези неверниците пак гледаха неговото лице, беше към кибла. И те изправиха, обърнаха на неговото лице на другата страна, но нямаха успех. И така останаха неговото тяло. В друга традиция пише, че курайшите на Хубайб и фаникана там на една дърво и така убиваха на него с копиите си. Сейд бин Амр беше един човек, той стана мусулманин и в времето на Умар разилата та'ала след това, когато той помнеше тази случка, той нападаше на земя. Има и другите случки има, които в следващия проповед ще разказвам. Сега искам да ви съобщавам, че в историята на Ахмадия отдел те започнаха своя вебсайт на урду и английски език, в който историята на Ахмадия джамат и книги за живота от всичките книги, които са публикувани за обещания Масия алейхи салам, за халифите и последователите на и мъчениците на Ахмадия, дървишане Кадиян, мисионерите и други великите хора, и за тях има книги, Макала Джат Замин, има снимки, историята на Ахмадия, колкото том имат са публикувани под организация си за държавите и мубалигин, които написа книги, има от вестници, има и магазини, има и там има статии от историята и джамаат и джамиите мисионари и клиники, диспенсари и колеж, университети, училища за тяхната информация има. YouTube един канал за МТА. Няколко документари също публикуваха в този вебсайт Джамаат Ахмадия. От начало до сега всичките история също таймлайн има. Това след петична молитва ще правя лонч. Друго новина има हमारे मिशनर सफी रहमान खुर्शीद той е мисионер в Африка и на другите места и беше менеджер на Нусрат Прес Ибн Хаким Фазлур Рахман Сахиб от 16 септември и заради съден душа той почина, беше 75 годишен. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Джаназе невидимо в джаназе. Кудутулlah Снори Сахиб, последовател, той беше внук на него, баща му. Също беше дал своя живот и Софи Раман Хуршид Сахиб, баща му също беше дал своя живот. Муслим Ауд каза, че той служи на земите в района Синд. Софи Раман Сахиб в Рава учи и майка му гледа една сън
в 1961 година отиде в Джамия Ахмадия Рава и свърши шахид. И той имаше две жени. От първия жена една дъщеря, от друга жена няма деца. И дъщеря му Рошана живее и жена на Джамил Ахмад Сахиб. След Джамия Сахиб Сафир Рахман Сахиб за малко време работи в офисите в Рава и след това в Чаквал служи като мисионер една година. Последователно обещани Масиле Састрам Абдулла Сахиб. Той служи в 72 година в Сералун и каза, че когато отиваше в Африка, третия халиф посвети, че да обичай на хората, които живеят в Африка. Той каза, че аз взел този свет и разказва, че своята случка, че Бог как помогна на него, че в Сералун в едно далечно място и отивайки пеша и с кораб пристигнаха на един стар Ахмади беше с него, когато пристигнах там, шеф не беше в селото, затова, който техните има традиции, те отидоха в чиф имам. Чиф имам отказа да слуша на тях и те излязоха от село, се върнаха. От малко време започва гора и това беше такава място и там идваше също. Значи ние бяхме много притеснени. Един човек вика от една страна, който беше на високо място и тогава той да защита на нас в своята къща. След малко пак слушахме, хората викаха на нас, когато приближаваха на нас, че чиф хам ги вика обратно, защото когато вие излязохте в село и той има много болка в главата си. Затова каза, че извикай на ги обратно тези хора и може би те излязоха, това има болка, когато се върнаха и се спираха на село, проповядвахме 10 или 12 хора при Ахмадият и чиф имам. Също се молихме сура Фатиха и той също поправи болката му и така. И дал милостта живее там не само това. И също дал много бед. Там в Сиралун за принтинг преса започна чрез него. Третия халиф изпрати машините, които там сложиха. Преди там нямаше успех преса. С много успех той върши тази работа. Третия халиф преди тази преса много хвалеше на него. След това той отиде в Найджерия. Там също той и започна преса на джамата и имаше много успех. И в това време имаше една случка, работейки в машината, една пръста беше режена, много лекуваха, но нямаше лек. Третия халиф, когато по тази новина, може би то беше в Лондон, каза, че елате в Лондон и лекувай тук. И така той има лек. Когато тук имаше ракес, четвъртия халиф, той беше тук, каза, че опитвай да има преса тук също. И комисия, която имаше Мустафа Сабер, Барак Висаев също беше, също участва на него. И така това има преса с благословите на Бога.
17 години той служи в Сера Леоне и Найджерия, 17 години служи в Африка. И след това в 1988 година, отивайки в Африка, каза, че отива в Камерун, там да започва джамата. И с много труд той получи виза, отиде там и един месец остана в Камерун. И много проповядваше там. Радиото имаше интервю с благословието на Бога. Едно семейство прави бейт. 1988 година пак се върна в Пакистан, в Лахор, като мисионер той служи. Тук също в събранието идваше и в private secretary офис той служеше. 1901 година менеджер на Nusrat Art Press и от малко време заради удар той беше болен и имаше ретайрмент. Нека Бог да го прощава и да увеличава неговото място. Една дъщеря, която има тия и на الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله